Здравейте! В това видео ще покажа какви нови възможности сме добавили в SmartTest, за да улесним допълнително учебния процес. Вече може да създавате качествен анализ с изкуствен интелект, например за входни нива. Подобрихме мобилните ни приложения с нови защити от преписване, като учениците вече получават известия, когато върнете резултатите им. Също така се пази история на решените тестове на телефоните на учениците. Можете да позволите използването на виртуален калкулатор при решаване на тестовете, например по икономика. Вече може да добавяте и условия към теста, който е отделен от въпросите, например текст за четене с разбиране, както и други малки възможности, които ще ви покажа. За да използваме анализите с изкуствен интелект, добавихме възможност да определите какви умения проверят въпроси от дадена секция. Например, тук имам една секция с два въпроса и от бутона умение мога да кажа, че проверяват умения за разпознаване на частите на речта. А във втората ми секция мога да задам пунктуация. И след като учениците решат този тест, можем да отидем на анализи, да създадем нов анализ, например анализ на входно ниво. Избираме изпита, на който искаме да създадем анализ. Тук виждаме количествения анализ, а тук отдолу, като дадем създай с изкуствен интелект, автоматично ще ни се попълнят усвоените знания, умения, неусвоените знания и мерките за отстраняване. Ето как изглежда един примерен анализ и също така можем да го изтеглим от тук в Word документ. Ето как изглежда и документа. Ще се радваме да ни дадете обратна връзка на тази възможност, за да подобрим инструкциите към изкуствен интелект за по-точни анализи. Преди да покажа мобилното ни приложение, искам да обърна внимание на използването на телефоните в училище. В момента е много нашумяла тема и всички медии пишат как те ще се забранят. Но тук съм ви изкарал какво пише в закона сега и какви са предложените промени, които вероятно ще влязат в сила от октомври. Като виждате, че новите промени ясно казват, че телефоните могат да се използват за образователни цели. Ето го и приложението ни, където вече имаме бутон решени тестове, където се пазят всички решени тестове на ученика. Също така, когато споделите резултатите от теста, учениците автоматично ще получат известие на телефона. Освен това, за да намалим преписването в приложението, за Android добавихме наша собствена клавиатура, тъй като повечето клавиатури в телефоните имат вграден изкуствен интелект и преписването става много лесно. Ето как може да си добавяме условия, които са отделно от въпросите в теста. Когато редактираме, от падащото меню вече имаме опция условия и например тук в първата секция съм си оставил само условието, а във втората секция са ми въпросите към дадения текст и мога да кажа например да се падат автоматично 4 от 8-те въпроса в тази секция и всеки път ще се падат произволно въпросите за създаване на различни варианти. А за да позволим използване на виртуален калкулатор по време на решаване, трябва от настройките тук горе да включим опцията калкулатор при решаване. Ето как изглежда. На учениците ще се показва бутон долу вдясно, където могат да отворят калкулатора и да смятат. Друга промяна, която направихме е при създаването на нови класове. Преди, когато учениците решават тест, се изискваше да попълнят име и номер в класа, но вече може да настройвате каква информация се изисква от тях. Например, ако преподавате в смесени класове, можете да отбележите, че освен име и номер в класа, да се изисква учениците да напишат от кой клас. И ето какво виждат учениците, когато отворят теста. Друга малка промяна, която направихме благодарение на ваша обратна връзка, е да подобрим кода за решаване на изпитите, като в момента той съдържа символи общи между кирилица и латиница, така че е без значение учениците на какъв език го попълват или дали са малки или големи буквите. Добавихме и кошче, така че ако изтриете без да искате клас, тест или резултат на ученик, може от тук, през профил, от бутона кошче тук, може да възстановите изтритото. Това са новите възможности накратко. Надявам се да са ви полезни и ако имате идеи за подобрение, не се колебайте да се свържете с нас. Екипът на SmartTest ви пожелава много успешна и незабравима учебна година. До скоро!